съвременна Европа попадна в ситуация на безспорно нестабилност. Нейният живот на Обединена Европа е минал през различни такива кризи. Това, което ни сочи историческата полука е, че не се справили ние всички като европейци с тях. Сега това, което даде нов тласък на проблеми е фактически войната на Путин в Украйна. Въобще връщането на войната в международните отношения на Европа. И прекомерната агресия, наглост на водене на международни отношения. Това поражда естествено нужда от промени. И естествено тези промени да бъдат част от кампанията за европейските избори, от бъдещото структуриране на комисия, от бъдещата работа на самия Европейски парламент и въобще на всички институции в Брюксел и Страсбург. Аз гледам на това нещо като на временно състояние и смятам, че има множество примери, множество неща, които се случват в времето, които ще помогнат да се намерят новите решения. Така че този проблем няма да изчезне, т.е. няма да кажем за Коледа на 2024 всичко е готово, но ще отидем на място, където ще бъдем в по-добра кондиция да решаваме следващи проблеми. Аз имам съзнание, че съм част от някаква много голяма общност. На първо място, аз съм българин от тази гледна точка. Смятам, че ние българите трябва да участваме в тези европейски игри. И на второ място, смятам себе си за човек, който принадлежи на една европейска цивилизация, който поражда нов тип задължение, нов тип отговорност да се гласува. Тоест и в двата случая за мен това наистина е отговорност. Трябва да кажа, че той е в някаква степен удоволствие, защото знам на кого разчитам, знам за кого мога да дам гласа си. Преференциалното гласуване за европейските избори ми дава прекрасен шанс да гласувам точно за човек, за който съм убеден, че вече е натрупал опит, че може пак да се справи. И по този начин да подпомогна, да подкрепя бъдещата европейска политическа прослойка, която ще се занимава с управлението на Европа. Разбира се, виждам много млади хора, някои от които имам много голямо доверие, някои от които лично познавам, за които съм сигурен, че ще станат част от Европейския парламент. И се радвам. Мисля, че ще се увеличи броя на компетентни и граждански активни личности в рамките на парламента. На Европа. Всяка академична общност, включително много български университет, притежава среден коефициент на грамотност по-висок от обикновените хора и от обществото. Защо трябва да се гласува? И това дава основание да се каже, че тези хора трябва да гласуват масово. Но всяка такава интелигентска среда е претенциозна към тези, за които трябва да гласува, поставя изисквания, някой път има претенции, които са непостижими. И това разколебава гласуването. Ето защо не трябва да се подаваме толкова на това второто, че знаем, че може да сме критични, колкото да останем близки до първото, че става дума за нашата гражданска активност. И че с нашия глас на практика даваме шанс за един път на промени, на стабилност. Тоест на промени, които диктуват стабилност. Това е парадоксално, но е точно така. И така е било в цялата история на Обединена Европа. Така че надявам се да гласуват повече. Въпреки, че сегашната ситуация в България дава толкова много аргументи да не се гласува, че е трудно да може човек да бъде убедителен в тази посока. И все пак бих призвал колегите си в Българския университет да упражнят правото си на глас. Съвременна Европа попадна в ситуация на безспорно нестабилност.
нейният живот на Обединена Европа е минал през различни такива кризи. Това, което ни сочи историческата полка, е, че не се справили ние всички като европейци с тях. Сега, това, което даде нов тласък на проблеми, е фактически войната на Путин в Украйна. Въобще връщането на войната в международните отношения на Европа. И прекомерната агресия, наглост на водене на международни отношения. Това поражда естествено нужда от промени. И естествено тези промени да бъдат част от кампанията за европейските избори, от бъдещото структуриране на комисия, от бъдещата работа на самия Европейски парламент и въобще на всички институции в Брюксел и Страсбург. Аз гледам на това нещо като на временно състояние и смятам, че има множество примери, множество неща, които се случват в времето, които ще помогнат да се намерят новите решения. Така че този проблем няма да изчезне, т.е. няма да кажем за Коледа на 2024 всичко е готово, но ще отидем на място, където ще бъдем в по-добра кондиция да решаваме следващи проблеми. Аз имам съзнание, че съм част от някаква много голяма общност. На първо място, аз съм българин от тази гледна точка. Смятам, че ние българите трябва да участваме в тези европейски игри. И на второ място, смятам себе си за човек, който принадлежи на една европейска цивилизация, който поражда нов тип задължение, нов тип отговорност да се гласува. Тоест и в двата случая за мен това наистина е отговорност. Трябва да кажа, че той е в някаква степен удоволствие, защото знам на кого разчитам, знам за кого мога да дам гласа си. Преференциалното гласуване за европейските избори ми дава прекрасен шанс да гласувам точно за човек, за който съм убеден, че вече е натрупал опит, че може пак да се справя. И по този начин да подпомогна, да подкрепя бъдещата европейска политическа прослойка, която ще се занимава с управлението на Европа. Разбира се, виждам много млади хора, някои от които имам много голямо доверие, някои от които лично познавам, за които съм сигурен, че ще станат част от Европейския парламент. И се радвам. Мисля, че ще се увеличи броя на компетентни и граждански активни личности в рамките на парламента. Най-добре. Всяка академична общност, включително много български университет, притежава среден коефициент на грамотност, по-висок от обикновените хора и от обществото. Защо трябва да се гласува? И това дава основание да се каже, че тези хора трябва да гласуват масово. Но всяка такава интелигентска среда е претенциозна към тези, за които трябва да гласува, поставя изисквания, някой път има претенции, които са непостижими. И това разколебава гласуването. Ето защо не трябва да се подаваме толкова на това второто, че знаем, че можем да сме критични, колкото да останем близки до първото, че става дума за нашата гражданска активност. И че с нашия глас на практика даваме шанс за един път на промени, на стабилност. Тоест на промени, които диктуват стабилност. Това е парадоксално, но е точно така. И така е било в цялата история на Обединена Европа. Така че надявам се да гласуват повече. Въпреки, че сегашната ситуация в България дава толкова много аргументи да не се гласува, че е трудно да може човек да бъде убедителен в тази посока. И все пак бих призвал колегите си в Българския университет да упражнят правото си на глас.